Ето как да стигнете до новия обект на Емана Аутостайлинг. Излизаме от Пловдив по Пещерското шосе, като продължаваме само направо. Не мисля, че има какво да се обърка в права отсечка. Но ако все пак някой се изгуби, звънете, ще ви опътим. Когато видите табелата за село Ризари, правите десен завой. И отново караме само направо. Продължавате докато не стигнете центъра на селото. Ако не знаете къде е, вижте на видеото. Правим десен завой по улица Васил Левски. И отново продължаваме само и единствено направо. Минаваме тази порта, след което свиваме надясно, щом видим халетата. Правите ляв завой и ето. Вече сте на новия обект на Емана Аутостайлинг. Очакваме ви!